Обръщаме внимание на потребителските групи в OneBook, учител Dot и администратор Dot. Какво виждат те в системата? По подразбиране, администратор Dot вижда абсолютно всичко в модул допълнителни дейности. Разбира се, само за своите допълнителни дейности, за които е отговорно лице. А пък учителят Dot вижда само списък, групи и присъствия, където може да въвежда присъствията за месеца, дали всеки ден, дали в края на месеца. Ако фирмата по допълнителна дейност реши, че желае учителят, преподавателят по ДОТ да въведе списъка на децата по групите, то това може да се случи, но за тази цел потребителската група, която е в детската градина, трябва да бъде настроена с възможност за редакция на групите. Отварям потребителска група учители DOT. По подразбиране тази потребителска група вижда преглед на списъка с допълнителни дейности, преглед на групите и има възможност за преглед, създаване, редакция, изтриване на присъствията. Докато администратори DOT всъщност имат достъп до абсолютно всички менюта в модула, с изключение на списъка с допълнителни дейности, тъй като това нещо го прави ръководството на детската градина. Именно тя добавя списъка на допълнителните дейности и назначава отговорниците към всяка допълнителна дейност. Същото важи и за учителите. Ако директорът на детската градина желае учителите в групата на децата да му помогнат с въвеждането на списъка с децата и допълнителни дейности, то те могат да го направят, ако им дадем съответните права. За тази цел директорът трябва да влезе в потребителски групи в OneBook, да намери потребителска група учители и да даде права на учителите, освен да имат преглед на групите по допълнителна дейност, да могат да създават, редактират и изтриват. Натискаме Запиши и така всеки учител ще може да въведе на коя допълнителна дейност ходят децата в неговата група. Потребителските групи в системата могат да се редактират от ръководството на детската градина, така че ако някой от новите потребители, учител DOT и администратор DOT не вижда определени неща в системата, то е нужно да се обърне към ръководството на детската градина, за да може да се погледне потребителската група и съответно да се направят настройките, така както е удобно да се работи в конкретната детска градина. Направили сме тази възможност, тъй като наистина в всяка една детска градина се работи по различен начин. В една детска градина ръководството въвежда списъка на децата и преференциите. В друга детската градина дава възможността на фирмите те да си въведат списъка. В трета детска градина пък изобщо допълнителните дейности, фирмите по допълнителните дейности нямат достъп до системата. Има си човек, който се грижи за таксите по допълнителни дейности, който събира сумичките в брой. И вариантите са най-различни. Така че, ако имате проблем и не виждате нещо, то това е от настройките на вашата потребителска група. Свържете се с ръководството в детската градина или пък с нас, с екипа на OneBook, за да можем да направим настройките заедно. Благодарим ви за вниманието!